А ти като те интернираха без жената и децата, самичък отиде там? Самичък съм, да бе. Най-много бях ядал с квартира в селото. Ако имаш жена, къде, деца, с теб квартири има, ама сам човек няма квартири. Тетуците не пускат така. Никога ви прави сега. Ти си правиш. Намерих квартира, видях една къща, никой не влиза в нея, катинарка, клинка. И оттам се заинтересувах защо, защо тая къща никой няма. Оказа се, че докато направил мъжа, умрял. Жена му за това била прикачничка на това, на трактор нещо, обърнал се трактор с мачкалия и децата останали без баща, едно момче, едно момче. И сега били на квартира в това, прилея си в Самуил, на гара Самуил. А къщата празна. И чрез метра намерих ги тия хора. Позарихме се 15 лева на месец. Една стая да ми остава там. Обаче се оказа, че тия почнаха лели им всичко да маха от стаята. И това кмета вика, не, рогожето да си остане долу, рогоже. Маса това, още, ето, 15 лева, казва се, мебелирана стая, вика. Как де? Та по 15 лева, да, плащах найем и се следех там. Въобще, с турците, където бех изселен, имах много добри отношения. Например, там къде се настаних, вече там, в една съседка, по децата, вечерно време, като се прибера, веднага ми праща ядене някакво. И аз сега казвам на децата, че им нямам нужда, аз съм вече на заплата, това, но... И няма как. После научих, че един работник в завода, Рагуб го казаха, тая на брат му жена, викам, кажи им, кажи, да не носи това. И чрез него се разбрахме това. Зададе се някакъв празник. Една тепсия баклава. Аз така да красиво наредени, че по три дни не пипах, само за да я гледам. Но тия една тепсия само на тия тия донесат и тия оставят там да си ядеш, когато си искаш. Да, поставя ми цяла такова баклава. Въобще, се отнасяха много добре с мене това турците. Но много трудно се учи чувства език, да знаеш. Не можа да му научи турският. Не, аз ще ме го научих толкова хубаво, ама ти там го знаеха като развален на език. Ага. Ел Будда, например, ела тук. Майката ни тя, ябри, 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 да не знаеш какво е това, ябри. В смисъл, че не приказваха хубаво езика, това е с какво ще го... Някак си не бе заинтересувал много да го да го учат това, но много неща понаучих. Наредил съм се един път за това.
хубави ябълки докараха в магазина, аз се върли да си взема 2 кг. И до мен имаше един учител, Ръжеп, викам Ръжеп, как да си поискам 2 кг ябълки. Той ми каза там някакво. И аз го изтърсих на това, на продавачката, тя там беше дигнала паланцата да ми слага ябълки. Остави паланцата, влезна там отзад някъде. И оттам носи един сутвиен, разправя му така и вика, и ме пита, кач номера? Кой номер? Кач номера? А той майтап се направил с ти. Той си направи шега човек, а? Аз му тегеха да мандра, ама нищо. Оле. Стоя да питам. Кач номера? Става въпрос, че трудно, когато понеже в селото децата, жени, много от тех, възрастни, които не са ходили на училище и това, не знаеха български. И трябваше аз да уча турски, да се за това. Идват ми на мен гости. Аз имам една маса, един стол, една печка и това е. Идват ми гости, аз ми трябват столове. И викам на една съседка да ми даде 4 стола на български. А тя тук нещо се решавала там с една съседка и гледам, аз чакам на порта. И оттам носим един пакет сол. Сол. Да. Такът му донесла четвърт пакет. И казвам, Дьотане Сандайле. Аз съм научил вече какво да. И тя тук настам и донеш ми 104 сола. Просто, трудно е, когато езиците са, така да се каже, неразбираем, което не се разбират от езиците. Но постепенно най-такива неща, които са необходими, ги понаучих на турски, както казват. Но бяха интересни традициите им. Нямаше някакъв празник, някакво тържество, където да не ме поканят в някоя къща, където имаше такова. Даже сватби, когато правиха, изпрата цялата такова музиката, да ме каня с музика на такова. Ама всеки го канеха така или специално тия да канеха така с музика? Кое? Всички ли гостите ги канеха или специално за тия пращаха музика? Абе, за другите не знам, абе, със себе си дам, че ми пратят музиката да ме каня с музика на това. И аз винаги бех тая практика 5 лева на булката и готово. Но тук 5 лева биха малко пареши по-очко. Значи ви каже да пращат музиката, но после трябва да плащаш. Искам да то... Беше много интересно, когато отидох за първ път в това село. Хума. Срещам едно момиче с една роза. Така са толкова дълга видъчка. И почва на турски. Ожди лъдън, не знам какво се е, там цела тирада. 15 минути ми прави приветствие, че съм дошъл. И после викам, слушай, момиче, това, което ми каза, викам, нищо не разбрах от него. Езмето ми го каже на български.
Това е време на български, ама те учило, мисля.